за Весела Жилица. Здравейте отново, приятели, след пауза с танци, песни и хора. Дойде време за най-очаквания момент от нашия празник днес, пъстра трапеза на гости на Жилица. И това е да чуем кои са победителите в нашия кулинарен конкурс. Оставям думата на журито, което доста се затрудни в избора си, да каже и добави кой какво печели. За мен е огромно удоволствие да обявя наградите, които колективите ще получат. Награда за автентична рецепта получава пенсионерски клуб Зора град Лясковец за гювеч по лясковски. Браво! Идва ли някой? Идва! Добре. Айде, че имаме ритуал сега. Подаване на грамота, по снимки, награди. Награда за вкус получава пенсионерски клуб Мазневска чешмичка за чорба от лопуш. Награда за оригинална рецепта получава Народно читалище Земеделец 1899, село Козарево. Награда за десерт получава село Писарево за палачинки със сладко от дини. Дали има представители на село Писарево? Ние ще я запазим Писарево. Ние ще запазим наградата и ще добим следващите награди. Награда за етновизия на Штан получава село Жилица. Да не кажа, че на домакините не сме дали награда. И награда за визия на СТ получава село Добри дял за пролетен козначен венец. След като основните награди в кулинарното изложба бяха раздадени, по наш обичай ще раздадем поощрителни награди за молещите, които са се представили на кулинарното изложба да бъдат уважени. Поощрителна награда ще получи Народно читалище Земеделец 1899 година в село Козаревец за най-зеленчуков и карлин щамп. Следващата поощрителна награда ще дадем на село Горско Ново село за най-стара традиционна рецепта за овче сирене. Който ще вземе наградата за дойде. Продължаваме с поощрителните награди. Село Бреговица за пресъздаване на ритуала Коледна трапеза. Аз си мисля, че тези хора заслужават малко повече ръкопляскане. И вие какво мислите? Да, е сега друга работа. Следващата награда ще получат от село Мердания за това, че техният щанд беше с най-много и най-разнообразни ястия. Съгласни ли сте? Айде ви поздравим те! Продължаваме. Който е направил сърми с лопушени листа от село Жилуница, да дойде да си вземе наградата. Следващата поощрителна награда е за един човек, който от няколко години работи в България с нас, но както стана ясно, вече ще си заминава за родния край, а именно Патриша Стайнер за пикантно прадяствие. Аз вярвам, че всички много се радвате за това, че тя ще получи тази грамота. И още една поощрителна награда за най-екзотично представения ястия. И аз мисля, че тези, които са разгледали кулинарната изложба, ще поздравят с будни аплодисменти
екзотично представените пингвинчета в село Добри дял. Аз мисля, че е време водещата да си вземе мястото и програмата да продължи. Благодаря ви още веднъж за всички участници, които бяхте в кулинарната изложба. И сега да видим как продължава програмата. Програмата продължава с това, че награждаването може да е приключило, но нашата мисия като българи да пазим традициите и да работим за тях няма да приключи никога. Така че ви пожелавам весело изкарване на днешния празник. Продължаваме с още песни, хора и забавления и много вкусни гозби. Желая ви много здраве, успехи и до нови срещи, гости на Джулуница. Надявам се. Благодаря на всички, които участваха тук, на всички, които празнуваха заедно с нас. И не забравяйте, всеки българин е пазител на традициите.